Размер няма значение с рулетката, защото е по-дълга. Кога за последно ползва услугите на майстор? Какво? Кога за последно ползва някой майстор? Не съм ползвал услугите на майстор, всички ми работи appropriate. Никой не се развалял нищо? Не бе, всичко се развалял, не съм ползвал услуги, аз лично не съм плащала пари. Който е вкъщи може да поправя, си поправя. А кой поправя? Кой той? Да. Който може. Чува ли си за фикс? Фикс. Фикс. Да. Не фъкс, не фъкс, а фикс. Нарочно ми го казваш, това е провокативно. Фикс. Не е провокативно. Фикс. F-I-X. Точно така. Чува ли си за това? Yes, but what do you mean? Това е приложение, Окей. в което може да намериш майстори. Мога да фикна с много неща. Може да намериш много майстори, с които да ти фиксат много неща. Да, окей. За водопроводи, за инсталации. Разбираш ли? Как да не разбираш? Вече знаеш. Много ти приличам да не разбираш. Но какво сега искаш? Да не разбирам ли? Не, бе, разбирай. Сега разбрали какво е фикс. Рулетка да или ги отвърка? видя. Заповядай, виждай. Няма да видя, да си избера. Избери си. Не ми харесва. Другото. Там ти отвърка. Много жълто бе, и малко като... Ти Ти отвърка. какво искаш? Нито едно не ми харесва. Ма искаш да взема едното. Вземи си едното, избери си. 3 moment. метрова отвърка или там колко е това? 20 см. Виж сега, размера няма значение, смисъл. Размер няма значение, да. Има значение какво работа може да си свърши. Чакай само да измерим, може ли? Да, първо какво ще Дръж. правя с нея, бе? Дръж само да Ще си измерим. взема рулетката. Чакай малко сега. Окей. Колко? 19. 21. 21. Става. Имам правилна преценка. Аз ти казвам. Искам рулетката, защото е по-дълга. Размер няма значение, искам рулетката, защото е по-дълга. Ама няма значение, нали?